Здравейте! Ако искате една прекрасна, интересна градина и да се отървете от плевелите, сега ще ви покажа една хватрина, с която може лесно да постигнете това. Това се постига чрез полагането на специално платно върху почвата и посипването му със слой от цветни дървесни частици. С разделители се правят красиви фигурални композиции, които ще предадат невероятен чар на вашата градина. Изключително приятно е съчетанието на дървесни частици с бели овални камъчета. Така подходихме при реализирането на проекта в град Казанлък, заедно с общинското предприятие в града. Розата е символ на този град. Проектът е съчетание на стилизирани рози и окръжности, които символизират пъпките на розата, в комбинация с зелени листа и клонки. Те се нижат като шивици покрай цветовете и пъпките. Успяхме да направим всички тези овални форми, понеже разделителите на цветовете се огъват, а дървесните частици не избеляват във времето. Те са бладисани с UV-устойчиви осветители. Целият този дървесен слой предпазва растенията от внезапни температурни колебания, запазва влагата и осигурява постоянен въздушен поток към корените. Този ефект може да постигнете сами и да направите всичко това, да поддържате вашата градина много лесно с минимални усилия. Ако всичко това, което виждате, ви харесва, може да се свържете с нас. Ние може да доставим всички материали, необходими да си го направите сами, или ако желаете да проектираме и реализираме това за вас.